Масово нашествие на пеперуди в Стара Загора. Опасни ли са и на какво се дължи това? Здравейте, аз съм доктор Искрен Станилов, специалист по единно здраве. Първо, е важно да уточним, че това не е борова процесионка. Пеперудите, които наблюдаваме в момента, са от вида гама значна нощенка, позната още като сребриста гама. Добрата новина е, че този вид не е опасен за хора и животни. За разлика от процесионката, сребристата гама няма силно алергични власинки и не предизвиква такива реакции. Дори ако животно погълне гасеница от този вид, обикновено не се очаква сериозна опасност. Възможно е при по-големи обеми да настъпи временно хранително разстройство. А на какво се дължи това нашествие? Причините са няколко. Мека зима, топла и влажна пролет, подходящи въздушни течения от юг, бърз репродуктивен цикъл и по-малко естествени врагове. Стара Загора попада и в естествения миграционен коридор, което допълнително обяснява по-голямото струпване. Растежът на декоративната растителност и липите, високите температури и честите дъждове също създават много добри условия за тях. Трябва ли да се вземат мерки? Да, но основно на етап гасеница. Тогава този вид може да нанесе щети по декоративна растителност, липии, а при подходящи условия и по земеделски култури. Борбата се извършва чрез обработки на засегнатите площи, както и чрез феромонови капани за улавяне на пеперудите. В момента много хора вече забелязват, че популацията намалява. Причината е, че силните южни въздушни течения постепенно изнасят рояците, а мерките, които се предприемат, ограничават възможността за локално загнездване. Интересно е, че сребристата гама може да достигне надморска височина от 200 до 1000 метра и да изминава по 200-300 км за денонощие, а понякога и повече в зависимост от въздушните течения. Общия имиграционен път може да достигне до 2000-2500 км. Прелетът и започва от Северна Африка, Средиземноморието и Близкия изток, преминава през Европа и достига дори до Скандинавия, а през есента започва обратния път. Така че важното е да знаем, сребристата гама е впечатляващ миграционен вид и не представлява опасност за хора и животни. Ако все пак присъствието или наличието на други вредители създава неудобство за вас, ние сме на среща. За повече информация може да ни откриете на вредител.bg или на телефон 09 888 47777.